Hold up. Много хора искат сигурно да знаят, ама сега съм сигурно, не искам да ви чуя, че искат да знаят. И аз ще ви кажа как да си направите интро като моето. То не ще е много хубаво да ама... Да. Първо, чакате това, каквото имате там. И към тази студио съм за най-добра обработка. Android Media. И работим под да сложите музика като моята. Чакайте тук. Така, отворим. Слагате тук. И сега ще ви пусна да чуете. Така, виждате, спираме точно на това и тук където такова и сега тук така и това ще е тук останалото готовим и например се разходите снимка, се Import Media, изберете снимка от компютъра ви. Например аз в момента ползвам този, слагате тук и показвате, за да разширите, за да се показва на целия екран. От тук може да се разширите винаги и виждате, сега ще ви покажа какво се получи. Сега ще ви покажа какво се получи. И оттам нататък обработвате видео, правите всичко. Това беше от мен и чао!